господин Захариев, управител на Лайер, за оценка на риска и мерки за безопасност при работа на временни работни площадки. Да, благодаря. Уважаеми колеги, имам възможността след представянето на колегите от Амилон и от Алувис да доразвия темата, като тук ще се фокусира малко повече върху временните работни площадки, тъй като това, както ще цитирам колежката от Комисията по безопасна условия на труд и главна инспекция на труда, в челните места при трудовите злополуки са падане от височина, удар от електрически ток, работа в затворени пространства и допускане на лица в опасна зона. Използването на скеле в предприятията е много честа практика, тъй като това са инструменти, които позволяват създаване на работни площадки и по-лесна работа при всякакви видове дейности, при изграждането на предприятията и съответно при поддръжка и инспекция. Съвсем накратко ще направя презентация на фирмата, кои сме ние, каква всъщност е ролята и защо искаме да обърнем вниманието за безопасността на работната площадка. Фирма Лайер е немско предприятие, която е създадена през 1945 година, т.е. повече от 70 години е в бизнеса, като основният фокус това е производството на различни системи за скеле и за изграждане на временни работни площадки. Това е семейна собственост, вече трето поколение генерация, които менежират компанията. Място на производство е близо до Штутгарт, това са две градчета, Тюбинген и Айдензвах. И смея да твърдя, че сме лидер и световен производител на системи, скелета в света и в иновациите също. Основните продукти, които произвежда фирмата, това са системите за фасадно скеле, за работа на осигуряване на работни площадки при изграждане, при саниране, всъщност много актуална тема в момента. И обемното скеле, модулното обемно скеле Lair Allround. Най-често, тъй като той има много възможности и адаптивно, най-често се използва във всички сфери на индустрията, като започнем от тежката индустрия, химическата индустрия, нефтени платформи, тъй като позволява да покрива високите изисквания в тези предприятия и същевременно да спомага за безопасната работа и за осигуряване на работните платформи. Над 1500 служители работят в компания, като повечето от тях са в самото производство, но имаме и 48 дъщерни дружества по целия свят, така че наистина да покрием високите изисквания и да може да се действаме на нашите клиенти на място. Във връзка с темата безопасността, безопасните условия на труд, ние също като компания, която работи в тази сфера, сме се фокусирали и също така за нас е важно да представим продуктите на нашите клиенти по такъв начин, че те да могат да преценят какво им даваме в повече. Предварително искам да кажа, че в презентацията има продуктово позициониране, както много често в предаването се представя, защото в крайна сметка ние държим много на безопасността. В метода за оценка на риска, особено когато става дума за такива рискови дейности, когато се изгражда скеле, когато се работи на скеле, основното нещо е първо да се определи работната площадка и работната зона, в която ще се изгражда скелето. След това се определят рисковете, които могат да възникнат и които могат да се случат на самата работна площадка. Прави се оценка на самите рискове и опасности, като се класифицират по това колко често, каква вероятност има да се случат и колко са опасни от гледна точка на здравето и безопасността на хората, които ще работят на работната площадка. След това се избират подходящи мерки за безопасност, като при тях се прави
съответната градация. Колегите много добре представиха листове, в които са описани съответните мерки, които трябва да се извършват при работата. Тези мерки е много важно съответно да бъдат приложени на практика, за да може да се обезопаси работната площадка. Последствие вече при самото изпълнение на скелетните работи се прави контрол и се проверява дали има рискове, които не са били добре покрити, за да може да се направи един анализ, да се, ако трябва да се актуализират мерките за безопасност и съответно наново да се подаде като информация към колегите. Ето тук с една схемичка, с една картинка най-образно казано, ще посоча кои са основните рискове при работата с скеле на работната площадка. В случая става дума за сграда, но при всички случаи това е абсолютно 100% приложимо и при работа в индустриални обекти. Първият основен риск е падането на хора и предмети от скелето. След това друг съществен риск е претоварването на самите служители при работата с материалите. Електрически ток, удар от електрически ток, падане на самото скеле, прескачане, разпадане на скелето, като това може да се случи от претоварване или от влиянието на вятъра. Като съм се постарал тук малко по-подробно вече в следващите слайдове да ги разгледаме тези рискове и съответно мерките за безопасност. Първата основна мярка, която е при изграждането на едно скеле, е да се осигури колективната защита на скелето. Тази мярка е заложена особено в стандартите, които се покриват за временните работни площадки, които са заложени в европейска норма 12810 и 12812, която казва, че трябва да бъдат осигурени тройна защита на работещите в височина на временна работна площадка. Говорим за двоен парапет, изграждането на двоен парапет, ето тук е на височина 1 метър и 50 см и бутова дъска, която е включила, за да не се случва падане на инструменти. Оттам насетне при самото изграждане на скелето и също така при работата на скелето много често има зони, в които не са обезопасени с колективна защита и се налагат мерки за лични предпазни средства, които да се използват за работа. Оттам нататък самите предприятия, също колегите споменаха, че си имат изисквания към личните предпазни средства, задължително използването на каски, работни обувки, ръкавици. При работата с скеле също много важен фактор е падането и оттам вече съответно лични предпазни средства, като сбруи, колани, за да може да се закачат на скелето. А когато говорим за агресивни среди и възможности за работа в тесни и ограничени пространства, много често се налага да се ограничаваме от шума и съответно от самите условия с въздуха в тези пространства. Електрическият ток, електричеството на практика също е един от най-сериозните рискове и опасности на работната площадка. Още при самото избиране, още при самото установяване на работната зона, в която ще се работи, трябва да се провери дали има електрически стълбове, зоната, в която ще се работи, да бъде означена и обозначена. Също така, скелето е много важно да бъде заземено, така че дори да възникне даден инцидент, да има отечка съответно на тока в земята. Също много важно при самата експлоатация на временните работни площадки от скеле да се използват изправни електрически инструменти. Примерно, когато се използват електрожени, заваряване, тестиране и така нататък, инструменти също да са изправни, защото конструкциите от скеле са метални, за разлика все още в Азия, където се работи с дървени скелета, бамбукови скелета, а метал е един от най-добрите проводници на електрическия ток. Забранено е да се работи в
време, което е дъждово и когато има опасност от мълния, защото това също може да доведе до топло фугър. Следващия риск, който е много често трябва да се обръща внимание, това е загубата на товароносимост, като винаги в такива случаи самите инвеститори и предприятията оказват какви са изискванията за товароносимост на пътните площадки, които ще трябва да се изградят, дали ще се складират материали върху тях. Когато се изграждат на голяма височина, съответно дали основата ще бъде достатъчно здрава, за да издържи цялата конструкция. В европейските норми 12811 е направена класификация, която указва всеки един клас, клас е 6 класа, клас 1 до клас 6, каква е възможността за натоварване на конструкцията от скеле, така че да може да се използва безопасно на работа. В най-честен случай в българските предприятия на индустрията се използва клас 3 или клас 4 на натоварване. Клас 3 са 200 кг на квадратен метър, клас 4 – 300 кг на квадратен метър, като най-образно казано на една работна площадка максимум 6 квадратни метра могат да бъдат натоварени на максималния товар, който е допустим за скелето, а останалата зона трябва да бъде 75 кг, т.е. хората, които ще обслужват зоната, да могат спокойно да ходят върху нея. Рисковете са съответно за огъване на базовите пети, подхлъзване. В случая съм дал едни илюстрации, най-елементарни примери за това какво може да случи, какво може да бъде като проблем. Като много важно също трябва да се обърне внимание, че задължително над 24 метра височина на скеле трябва да бъде изготвен проект, да се направи статически изчисления, какви ще бъдат натоварването, там да се направи проверка елементите, които ще бъдат използвани на скелето, дали могат да издържат това натоварване. И за да може наистина, за да може нещата наистина да се точни, да се сметнете и да са преценени рисковете, ние препоръчваме и това е заложено дори в нормите да не се смесват системи от различни производители, защото това вече крие опасност да се допускат грешки при изчисленията и съответно рискове от разпадане на скелето. Тези случаи, когато няма как да се избегне този фактор, различни групи изпълняват дейностите, тогава се прави анализ, прави се работен проект дори при по-малка височина от 24 метра, като се взима под предвид вече по-слабата конструкция, за да може да се осигури безопасността на работа. Другия фактор, който всъщност влияе за това да предпазваме конструкцията, това е укрепването на самото скеле, като двете основни направления в тази посока са веднъж укрепването към съществуваща конструкция, от гледна точка да се намали изкълчвателната способност на конструкцията и съответно повърхността на самата конструкция, която се осигурява чрез необходимите диагонални връзки на конструкцията. Това е част от всъщност от инструментариума на производителя. Той съответно дава методологически указания как трябва да бъде изградено скелето, на колко секции примерно трябва да бъдат монтирани парапети, така че да имаме хорална конструкция. И тук съм дал няколко примера точно за укрепване към метални конструкции с възможности, така че наистина скелето да бъде достатъчно хорално. При свободно стоящи конструкции от скеле, когато се налага да се изработват работни площадки, които няма възможност да бъдат укрепени към сграда, към конструкция, метална конструкция от самото предприятие, тогава могат да се изграждат свободно стоящи скелета с работни площадки, като тук двете основни възможности са за изграждане на така наречените контрафорси, т.е. да увеличим площта на основата на скелето с цел да се запази влиянието от хоризонталните сили, най-вече от вятъра. Затова тук има изисквания, които
са за това дали се работи на закрито, т.е. дали е в пространство, където имаме, нямаме вятър по-скоро или по-малко влияние на вятъра на някакво течение, или на открито, като най-образно, най-лесно за запомнене като правило, че при работа на закрито основата трябва да бъде три пъти по-малко от височината, на която ще се вдига скелето. При откритите пространства отношението е 1:2, т.е. основата трябва да бъде не повече от 2 пъти по-малко от височината на скелето. В този случай, в тези случаи се налага използване на или на увеличаване на площта, върху която стъпва скелето, или да се добавят допълнителни натежения като баласт, или стоманени въжета да бъдат опорите, които да може да укрепят конструкцията. Влиянието на метеорологичните условия, най-вече вятъра и снега, също са сериозен фактор, който трябва да се взима предвид, когато се изграждат скелетата. В най-общия случай, ето е картата на България, имаме зони, които наистина са с много висок риск с влиянието на вятъра и съответно вече мерките, които трябва да бъдат предприети. Двата основни риска, които възникват от влиянието на вятъра, това е разпадането на скелето и падане като цяло и повдигане на работните платформи от вятъра и съответно възможност на риск от падащи предмети. За самите работни платформи има изискани системи съответно за укрепване и за включване на платформите, така че да не бъдат, да няма опасност да се повдигнат, като дори на последните няколко нива се заключват и рамките и самите елементи изцяло, за да няма опасност да се повдигне собственото тегло на елементи да бъдат повдигнати. И съответно съм разгледал най-стандартните примери за укрепване на едно фасадно скеле с съответния необходим брой анкери, за да бъде укрепено, за да няма опасност от падане. В първия случай при работа на до 24 метра височина, те нареченото голо скеле, т.е. нямаме никакво покритие върху него като мрежа или като винил или брезенци върху него. При него разстоянието между акерите могат да бъдат през 4 метра височина шахматно разположени, така че да бъде достатъчно добре укрепено. Когато вече имаме случаи с покриване с мрежа, т.е. имаме пропускливост 50% влияние на вятъра, тогава вече анкерите се обвояват и по този начин зоната вече съответно се обезопасява. При изцяло закриване на скелето с брезент, това са най-често случаите, когато се изграждат дори работни халета, може да се изграждат съответно, за да може да се работи през цялата година. Тогава вече се налага да има едно допълнително укрепване с вече още по-често използване на анкерите през 2 метра на всяка секция, която трябва да бъде укрепена с цел безопасност. Сигнализацията е много важен фактор, който помага всъщност да намалим риска за работа на при ремонтни дейности особено и въобще намаляне на рисковете при работните зони, в които се правят дейности. При самото изграждане на скелето задължително трябва да бъдат поставени необходимите трапери, да се каже, че това скеле не може да се използва. И съответно, още по-сигурно е, когато се поставят съответно преграждащи средства, там особено в зоната, в която е закачването на скелето, да се обезопаси, за да е сигурно, че по погрешка някой няма да се качи на скеле, което не е обезопасено. Зоната около скелето цялата също трябва да бъде сигнализирана, така че да може да се работи при самото изграждане, а и след това вече при експлоатацията, защото много често се случват инциденти от транспортни средства, които навлизайки в тази зона могат да закачат скелето и съответно да компрометират и самото скеле и хората, които работят на него. Оттам насетне при самото приемане на скелето, както и колегите казаха, се попълват документи, които са много важни, за да може. Това е една рутинна дейност, но пък това се изключва риска от пропускане на даден риск, тук малко технология се получи. Те наречената SCAF-TAC система. Това е документ, в който се описва типа на скелето,
какъв е класа на натоварването, коя е фирмата, която го изградила, какви са основните дейности, които ще бъдат извършени от него. Съответно има подпис на фирмата, която го е изпълнила, на фирмата или на инвеститора, съответно на колегата от Погрес от Асос на труда, който инспектира скелето и вече дава възможност на разрешение, за да може да се използва скелето. При самото изграждане се поставя червена сигнализация, че то не може да се използва, защото е в момент на изграждане или в момент на реконструкция. Много е важно, освен мерките, описани в даден документ, след това да има и последващите инспекции, дали те се спазват и въобще какви са, дали се покриват изискванията, които са отбелязани в тези инструкции. Тук сме разгледали най-общо дейностите, които трябва да се налагат при огледа на едно скеле. Първо, промените по самото скеле могат да бъдат извършвани единствено от фирмата, която го е изградила. Складирането на материалите, които се извършват на самото скеле, не трябва да препятстват свободното движение на хора върху скелето. Тези материали не могат да бъдат складирани върху предпазни средства, предпазни парапети, огради и конзоли и да компрометират самото скеле. И хората, които работят вече най-вече на него, да не се претоварват работните площадки, т.е. пак и складирането на материалите и съответно повече хора струпване на едно място като време на това. Също така много важно изискване е при работа, когато имаме различни нива на скелето, е да не се работят един върху друг, защото тогава вече се увеличава риска от претеки, които паднат да нанесат поражение върху хората, които работят надолу. И съответно придвижването по самото скеле да се извършва единствено само по предвидените за целта места, стълбищни клетки, които могат да бъдат вградени в самото скеле или са аварийни стълбища, които могат да бъдат изградени като самостоятелна клетка в такъв. Като пример, точно от колегите в Валурис последните няколко месеца беше изградена стълбищна клетка, когато се правеше ремонт на покрив на хале. Като основната идея на това стълбище да бъде аварийно, ако възникне даден инцидент, да могат хората бързо и лесно да се евакуират. Така че това е един от важните моменти. Така, използвайки вградени стълбищни клетки в самото скеле, те си имат капаци, които задължително трябва да бъдат затворени, за да може да бъде безопасно придвижването на хората и да няма инциденти от падане в самите тях. Както по-рано споменах, също така опасността от загуба на устойчивост на самото скеле да бъде от скачане или от клатене на самото скеле и съответно трябва да се спазват инструкциите, които производителя дава на самия продукт, за как трябва да бъде изпълнено по най-правилен начин. Друга важен елемент е разстоянието, което скелето трябва да бъде изградено до фасадата или до здрава конструкция и да няма повече от 25 см осово разстояние между скелето и фасадата. В този случай понякога работите налагат да има по-голямо разстояние, примерно предполагане на топлоизолация, ремонти, сваляне на обшивки. В този случай, ако разстоянието е по-голямо от 25 см, се налага да се слагат и от вътрешна страна парапети, така че да се обезопаси зоната с колективна защита. И много важно също така при изградено скеле да се внимава при изкопни работи в зоната на скелето, да не се подкопаят основите и съответно да се компрометира конструкция. Не на последно място, допускането на деца и както говорихме за хора външни, които не са участници в работния процес в зоната на скелето. Прави се проверка преди изпълнението, след приключване на обекта или пък в процеса на преглед на скелето, дали елементите, които се изгражда скелето, отговарят на изискванията. За
безопасност и въобще за здрава конструкция, която трябва да бъдат изграждане. Така че първият фактор основен е да се провери дали няма изкривени елементи. Съответно, те трябва да бъдат заменени и да не се допускат за използване, да няма корозирани елементи, особено при агресивна среди. В някои случаи, буквално за седмица, може елементите от скеле да корозират и въобще да бъдат компрометирани, така че да са опасни за използване. Също друг много важен фактор е промяна или преработване на самите елементи, да кажем от това изкривение елемента да се направи един нов, който съответно вече не покрива характеристиките, това, което гарантира производителя и е вече едно слабо звено в изграждането на скелето. Също така пак обръщам внимание за изкривяването на отделни части от скелето или изгниване и компрометиране на работните площадки, които се изграждат работните зони. И като финал, като някакво обобщение, всъщност това е основната идея, нали, да правим тази оценка на риска и съответно да се вземат мерки за безопасност. Колегите от предприятията много добре обърнаха внимание върху това, че основният фактор е да се направи правилна оценка на риска. Като една неправилна оценка на риска и неотчитане на определени рискове може да доведе до съответни производствени инциденти, аварии и най-тежко вече загуба на човешкия живот. И всъщност основната идея, че ние осигурявайки, правейки съответната оценка на риска, предприемайки мерките, осигуряваме безопасна работа и здравето на работещите. Оттам вече това подпомага и за комфорта на работа, защото едно е да работиш примерно на 5 метра височина, друго е да работиш на 50 метра височина, на клатещо скеле, и тогава хората се замислят върху безопасността, отколкото задачата, която трябва да изпълнят или са много по-непродуктивни. Това води съответно до възможност за инциденти и в крайна сметка, възниквайки такива инциденти, те могат да доведат до спиране на предприятията. Тук също се спомена, че това са много сериозни разходи, особено при производства, непрекъсваеми производства и съответно забавяне на работа. Това беше от мен. Благодаря за вниманието.